Браво на куцата, бе! Браво, бе! Бати, яко куче! Много! Отпуснахме се малко тук. Гати, готиня уикенд. Ей, това е почивка, бате. Събота пътуваш 230 км, легаш, заспиваш към 3:30, не мога да се наспиш, нищо не става, бате, къде жега, къде, нищо не стане. Спиш 2 часа, идваш, правиш ни 25 км с 1800 ден велация, така за почивка, бе, за релакс, да ти е готино, нали, да хубаво, яко, много добре за организма. И после се прибираш с колата пак, нали, 220 км караш и така, и всичко е точно. Много добре. Много ми харесва. Гледай. Батиото. Леле. Нема такова, брат. Батиото. Ау. Гледай. Гледай, кучето. Дай. О, бате, си екстра. Айде, давай. Дай. Айде. Давай. Здравейте! Здрасти, Каспаре, какво правиш? Абе, он си е добре, ама. Мене ми е вече тежко, иначе кучето изфърча. Чао, лека! Благодаря! Здравейте! О. Айде, Коцхела, пиш водичка, айде. Ще ми съдействате ли тук за шишето да го извадя, да не свалям раницата? Да. Ай, тук това зеленото само. Заповядай. Благодаря. Оп, чакай, да буклука ти взех. Чакай, ще Това е върна. да. Що? Ай, Коцхела тук. Това ли беше? Айде! Има внимание. На всеки 30 на минути гледам да му давам, защото иначе не съм го изпускал, нали, да се обезводнява. Ама преди едно състезание е така една немска овчарка, даже и то по-големо куче. Ще ми помогнеш пак. Да, и се обезводни. И не знам, аз продължих после напред, нали? Ама не е добре, не знам даже дали не... Ти бягаш ли, бе? Да. Успех в такъв. Благодаря. Хайде, куци, тръгай. Чао, лека. Хайде, куцка.
Здравейте!